Магията на сенките е втората книга на Нора Робъртс от поредицата Родът Тод С теб сме говорили за първата книга, Тъмната вещица, но все пак припомни ми какъв беше сюжета. Трилогията разказва историята на Рода Тод съчетала съчетава ирландските поверия и магията на тъмната вещица. Конор Род живее в живописното градство Мейо с обичаната си сестра Брана. Там братовчетка и Майона среща любовта на живота си и се научава да владее магията. Брана, Конър и Айона, заедно с приятелите им от детство, образуват един неразрушим кръг. Кръг, който се подготвя да унищожи завинаги злия макеосник Кеван, желащ техните цели. Разкажи ни как продължава историята в тази книга. Ще започна първо с Мира и Брана. Те са най-добри приятелки, но въпреки всичко са по-близки дори от сестри. Мира е силна и независима жена, която не вярва в любовта, но не може да отрече чувствата си, които изпитва към красивия и великодушен Конър. Младият мъж притежава изключителна дърба да говори с околите. Тя му помага да ръководи школата за разходки и лов с величествените птици, които приближат тълпи от туристи. И Мира се страхува, че всичките тези нейни чувства биха могли да разрушат приятелството им. Но една неочаквана целувка, страстна, ще преобърне изцяло живота им. Няма да прочетем поредната любовна история, нали? Напълно си права. А какво се случи с войната между родата от Лайер и злият магиосник? Опасността все още е там, надвиснала на труда. Злото, приело формата на вълк, се спотайва в гъстите гори на Мейо. Освоил магията на сенките, Кеван изчаква своя миг, за да нападне братовчеите от Лайер и за да им причини болка, наранявайки единствено и само най-близките им хора. Значи и тази книга ще ни даде достатъчно динамика, магия и любов. Така е, но няма да продължавам с историята, няма да ти разказвам повече, ще те оставя просто да прочетеш магията на сенките, докато всички други сме в очакване на третата книга.